щастник. В следващата ще караш. Да не стигнеш къде ще тръгна. Пътя е парализиран. Виж, аз знам някакви такива сложни думички. Което е с IBS. Фактически няма IBS. Ние си караме на моторна спирачка. Този е безплатна. Ма с мигач, значи? Културен чичка. Сега на кръговото. Знаеш кое е най-лошо? Кое? Всичките документирани катастрофи са снимани, ако държиш ли вътре. Значи не сме в Русия, нито... В момента сменяме... Русия чистат. Тук не чистат. Отдъч, спре ли бастун? Този да се вригна. После след тебе да не знаеш. Ти ма накара да снимам. Една лента само. Майко. Мали пътя. От 3 ленти само една. Да. И един просто си пробива път. Защото там гледа, виж какво става. Да. Няма тротуар, защо трябва да има тротуар? Какво? Да, мириш на... Ние сме на газ? Ние не сме на бензин. Да. Ще си брешим сега отзад или... Намали бе, твоята мамка си стяпана. Така като работят постоянно се сгряват. Що ги прокле? Казвам ти! Нищо не съм проклела. Сама спря. Да. Но се усети се едно ти спираш. Да, сама спря. Забихме се в преспа. Да, наистина няма тротуар. И е навяло, да знае ли си. Мисля, че трябва да смениш малата и твоята чистачка. Не може да по-късно. Да. Ще чисти. По-нечи на това. Може да стане чисти никъде. Еми да! Добре, са това безпарение да е къде. Да. Познате го. Просто запихме. И сега да го извъртите. Не, много бавно. Не, мисля, че искам. Знам, че не искаш. Нали тя кола сама си поднася. Гледай го този сопа. От нашата ленда чак другата. Еми... Леко. Точно така.
преди май... Не. Kaufland? Червено. Какво? Да си тупа читачките. Мило. Дай ли още една усмивка? Още? Да. А така, виж каква хубава усмивка имаш. Още някой на червено на мене. Колкото повече, толкова повече, казва Мечко. Завиде. И бъркна в буркана. Нали така беше? Откакто съм в София нямало такова нещо. Откакто съм в София нямало такова нещо. Както сме или откакто си? Както съм. Вярно. Аз съм в София от септември. Ние тръгнахме януари. Не е много време. Не ми отне много време да се намери. София е малка. И хората ходят по асфалта, защото няма тротуар. Всички видове тежкотоварни превозни средства над 10 тона. Ограничението ще е в сила до подобряване на атмосферните условия. Тъкмо тежкотоварните автомобили предизвикаха значителна част от проблемите по основните пътни артерии през първия уикенд на новата година, когато страната отново беше блокирана след паднал сняг. Обстановката за момента е изключително сериозна и напрегната. В област Русе съобщава министърът на регионалното развитие Лиляна Павлова. Очаква се снеговалежите да продължат до 2 часа през нощта. Европейски в 2 часа просто спрата е така. Основно ще се... Европейската комисия обяви, че ще се обърне към Съда на Европейския съюз заради неправилното прилагане от България на различни части на така наречения първи пакет за железопътния транспорт. Става дума за изпълнение на разпоредбите за таксите, които железопътните предприятия трябва да плащат за достъп до инфраструктурата, съобщават от Еврокомисията. Основната цел на директивите от първия пакет за железопътния транспорт е пазарът на железопътните услуги да се отвори за конкуренция. Управителите на инфраструктурата трябва да бъдат независими от железопътните предприятия, таксите за достъп до железопътните линии да бъдат недискриминационни и да се създаде регулатор, който да разрешава проблеми с конкуренцията при достъпа до железопътната инфраструктура, обясняват от Брюксел. Концертът на втория турне в зала Арена Армец тази вечер се отменя. Турбозът на снежната кралица е закъсал поради лошите метеорологични условия на румънска територия. На около 35 км от Дунав мост, от организаторите на концерт обясниха, че в момента се водят разговори концерта да се проведе утре 27 януари, но това те първо да се изясни. Световният номер 2 в тениса и победител от 2009 Рафа Надал записа нова голяма победа срещу третия в схемата и петкратен шампион в Мелбърн Роджер Федерер в първия полуфинал на Australian Open. Испанецът надигра най-големия си съперник с 6-7, 6-2, 7-6, 6-4 и ще се справи в спор за трофея срещу Новак Джокович и Анди Мъри. Федерер започна добре, ами той проби още първият сервис на Надал, успя да спечели така и първия сет, след което Надал малко бавно влезе в мача, но пък след това си наложи своя стил на игра и прави 3 на 1 сета за Надал. Националът Ивелин Попов вече е с нов треньор в турския си клуб Газиантеп Спорт. Досегашният наставник на тима